Здравейте хора, аз съм Дафрок и ние ще направим един чест опенинг с Super Magical Chest, Golden Chest и два Silver Chest. За жалост нямаме Crown Chest, понеже трябваше да направя клипа днес, защото утре няма да успея. Ще разгледаме няколко битки, които направих. Победа и загуба, мисля, че. И нека видим. Тук играх Draft Challenge. Да. Нека го видим. Стрели избрах, защото са по-ефтини, мисля. Да, тук много се колебах. Тук избрах Baby Dragon, Graveyard. И сега чакаме опонента. Нека да видим. Той имаше Witch. Тази победа беше много лесна. Поне така помня, защото тя беше вчера. Малко съм болен. Тук ми беше даден Ice, който наистина ми помогна. Тук пускаме Graveyard и мисля, че той пусна Valkyria, доколкото помня. И не ме остави да сваля още малко от колата. Но пак добър демидж направихме. Скоро може би ще има клипи на втората. Тук пускам зап. Скоро може би ще има клип на втората. Вече сигурно ще правя клипове само на Clash Royale, на Clash of Clans. Тая пека голямата наистина го пръсна от всякъде. Сега трябва да спира гоблините. Той я замрази, но пак ще направи демидж, доколкото помня. Да, и той прави добър демидж. Тук рейдж мисля, че не съм ползвал в цялата битка. Пуска майнер. Не съм сигурен дали знаеш как се ползва майнера, но се тая. Пускам Graveyard и всичко свърши. Не баш всичко да има. Доста смъкнахме от кулата. Не помня какво пускам. Айсузак. Това е малкия ми акаунт. Големия сигурно няма да го покажа в този клип. И така. Това мисля, че е от битката. Карти повече не слагам. Сложил съм. Добре, че е бил той. Така, нека сега отворим два Silver Chest и да продължим с още една битка и да видим загубата ни. Някоя загуба. Така, отваряме единия Silver Chest. 52 голд, 7 мортара и 1 мускетар. С този дек играя. Мисля, че е добър. С него играя още от втора арена, мисля, че и го подобрявам. Защото този малкия профил ми е от сигурно 3-4 дена. И вече съм 6-та арена, почти 7. Лесно се дигат. Епик карта от Silver Chest, това е... Нека скриншотнем. Не помня да ми се е падало. 42 голд, 6 мортара, 1 фаербол и 1 балон. Тъде, нека разгледаме и този чест. И нищо хубаво. 154 голд, 1 рокет, 1 джайант, 8 запад. Добре, това е бива. И 16 мортара. Нищо хубаво. Пускаме още една битка и скипваме някой от по-надолу, дето е тази. Ще я пуснем на 2, мисля, докато заредят. Ще я пуснем на 2 да стои. Че не знам колко място имам.
О, да, това го помня. Това беше изключително лоша битка за мене. Не почнах изобщо добре. Тук стана не много добре за мене. Не можах да направя нито една такова. Нито една кола. Макар че се опитвах, но тук ма пръска от всякъде. Гледайте. Чак и всичко свърши. Добре. Нека скипнем Super Magical Chest и да видим какво ще ни се падне. Open by now. 3016 голд. Вау. 45 запа. О, супер, ще дигнем запа на левел 6. 22 батъл рама. 314 мортара. 6 епик гоблин барела. Ура. Мамка му. О, фак! Еми. О, супер, паднал ни се Ice Wizard. Вау! Много се радвам, че го имаме. Все пак първа легендарка ми е. Нека направим ето така и да убием този човек, който влезе. Защото няма да му се размине със сигурност. И хора, това ще бъде от